Божият промисъл Джон Флавъл. Божият промисъл в нашия живот. Първо, Божественият промисъл за нашето раждане Давид прославя чудните Божии дела, когато размишлява за това как Бог го е сътворил, как е познавал всяка частица от Неговото тяло още в отробата на майка му преди Неговото раждане. Четем в Псалм 139, стихове от 13 до 16. Тялото е само външната обвивка на човешката личност. Бог е създал хората с разум и чувства и ни е направил по свой образ и подобие. Вижте как е промислил за вас още в първите дни на земният ви живот и как ви е превел безопасно през многобройни изпитания и трудности до мястото, което ви е определило според всевечното си намерение. Второ. Божественият промисъл за времето и мястото на нашето раждане – Бог е предопределил времето и мястото на вашето раждане. Не всички страни са еднакво благодатно място за живеене и хората, които живеят в страна, където Бог е почитан и свободно се проповядва благата вест за спасение чрез Неговият син Исус Христос, са наистина облагодетелствани от Божествения промисъл. Може да видите Божественият промисъл за вас в това, че вашите родители са християни, Техните молитви, поучения и пример са ви насърчавали да търсите знанието за Бога и вечният живот. Но дори вашите родители да не са християни, той пак е промислил за вас, като чрез силата на своята благодат е вложил в сърцето ви желание да го познаете, докато другите хора около вас не го търсят, защото плътският им ум се противи на Бога и неговите пътища. Трето. Божественият промисъл за нашето новорождение – Божественият промисъл ни се разкрива най-добре в начина, по който Бог обръща мъже и жени от егоистичното и празно съществувание към истинското познание за Бога. Това е най-голямото благословение, което Бог е промислил за вас и за което винаги ще мислите и ще споделяте с другите с благодарност и любов. Преживяването на Яков при Ветил става дълбок отпечатък в съзнанието му през целият му живот. Четем в Бития глава 28 стихове от 10 до 22. И други светии са имали своят ветил – място, където Бог им се е открил по чуден начин и е променил сърцата и живота им – едно незабравимо духовно преживяване. В много примери от Библията можем да видим необикновеното и свръхестествено действие на божественият промисъл, който води хората до познание за Бога. Едно малко еврейско момиче, взето в плен, става слугиня на жената на сирийският военачалник на Еман. Тя разказва на господарката си за Божиите чудеса, извършени от пророк Елисей и не е мане изцерен от проказата. Четем в четвърта книга на царете, глава 5, стих 3. Един ден, когато Христос минава през Самария, той спира да си почине при Якововия кладенец. Колко велики чудеса и благословения Бог е промислил чрез тази обикновена случка. Първо самарянката, а после и много други жители от града повярват в Христос. Четем в Евангелието от Йоанн, глава 4, стихове от 4 до 42. Филип среща колесницата на етиопският велможа в момент, когато човекът чете пророчеството от книгата на Исаия, което подготвя ума му за просветлението чрез знанието за Христос. Четем в Деяния на апостолите, глава 8, стихове от 26 до 35. Още от първите години на разпространението на благовестието. Божественият промисъл е използвал различни начини, за да обърне хората към Исус Христос. Една страница от християнска книга, с която е била завита стока, купена от някакъв пазар, е била средството, чрез което се обръща към вярата един проповедник от Уелс. Хубавите християнски книги много пъти са били начин да бъдат доведени хора при Христос. Понякога проповедниците, по една или друга причина, променят темата на проповедта в последната минута и някой от слушателите им достига до духовно прозрение и откровение за своята личност и Спасител. Тъмничарите са се обръщали към вярата чрез Словото проповядвано от Божиите Светии, хвърлени в затвора заради благовестието, както началникът на тъмницата в Филипи по времето на апостол Павел. Четем в Деяния на апостолите глава 16 стихове от 25 до 31. Нечестиви хора са отивали да чуят някой проповедник с намерението да му се подиграят и да смутят събранието. Но Бог ги е срещал, разкривал им е техният грях и те са искали и получавали прошка. Ще ви разкажа историята на един младеж, който бе пристигнал с кораб от Америка в Англия. Той бе посегнал на живота си и бе на прага на смъртта, Посетих го на сутринта след опита за самоубийство и го накарах да разбере колко важно е да се откаже от неправедните си намерения и да повярва в Христос, за да наследи вечния живот. Той се помоли искрено на Бога да освободи душата му от робството на греха. Тръгнах си, без да се надявам, че ще го видя отново, но вечерта той все още беше жив. Сподели с мен, че Господ му е дал сила да се съпротиви на греха, но го измъчва мисълта дали ще бъде измит чрез Христовата кръв, след като самият той е пролял своята. Казах му, че Христос е пролял кръвта си дори за злите хора, които са го разпънали, което е по-голямо престъпление от неговото деяние. Тогава човекът ми каза решително: Аз ще отида при Христос и нека Той прави с мен каквото пожелая. На следващата сутрин, за всеобща изненада, той беше по-добре. Възстанови се напълно и се върна в Америка. По-късно получих писмо от един мой приятел, който свидетелстваше за чудесата, които Бог бе извършил в живота на този младеж. Колко неведоми са Божиите пътища, по които хората достигат до Христос. Божественият промисъл подрежда събитията по такъв чуден начин, че съживява душите за истината в Христос и продължава да изпълнява Божиите намерения в живота на спасените вече хора. Спомням си историята на един човек, който се отрекал от греховния си начин на живот и лошите приятели. След известно време той отново се върнал към предишният си живот – Божественият промисъл го накарал да осъзнае своето положение, като му припомнил стихове от 24 до 26 на Притча 1. Той се чувствал огнетен и не вярвал, че Бог ще прости греха му. Но Бог му показал стих 4 от Евангелието на Лука в глава 17 и Божият мир изпълнил ума и сърцето му. И имаше една благочестива жена, която смяташе, че Бог я изоставил. Тя стигнала до такова състояние на отчаяние и безнадежност, че не приемала никаква отеха. Един ден я посетил един благовестител. Тя взела една чаша от масата и му казала «Толкова съм сигурна, че ще бъда осъдена, колкото че тази чаша ще се щупи». Тя хвърлила чашата на земята с всичка сила, но чашата не се щупила – Божият служител ѝ обяснил, че това е знакът на Божественият промисъл и от този ден нейното душевно състояние се подобрило. Трябва да се замислите дали сте били достатъчно благодарни за тази най-голяма от Божиите милости. Бог дава много съвършени дарове на хората чрез действието на Божественият промисъл, но това е най-великият дар. Замислете се как чрез него се изпълнява Божието намерение да достигнете до вечният живот, макар че не винаги го разбирате в даденият момент. Божиите мисли не са като нашите, но както небето е по-високо от земята, така и неговите пътища и мисли са по-висши от нашите. Четем в Исаия, глава 55, стихове 8 и 9. Захия и не е имал представа какво ще се случи, когато се качва на дървото, за да види минаващият наблизо Христос. Какъв чудесен план е имал Господ за неговият живот – той влиза в думът му, за да бъде негов гост и спасител. Четем в Евангелието от Лука, глава 19, стихове от 2 до 10. Дори и не подозирате какво Бог е промислил, когато по една или друга причина отивате да чуете проповядването на Божието Слово. Божественият промисъл ви поднася послания за спасение. Много милости получавате чрез ръката на промисъла, но не могат да се сравнят с грижата за духовното ви благополучие. Това духовно благо Бог дава единствено на своите избрани, като израз на безграничната си любов към тях. Четен в Първо Солунци, глава 1, стихове 4 и 5. Спасението ви е сигурно. И така, като гледате назад към времето, когато сте се обърнали към Бога, който ви е избрал преди сътворението на света, така също можете да гледате и напред към времето, когато спасението ви ще бъде напълно завършено. Щастието на вашата душа е за цяла вечност и ще бъде ваше наследство и притежание, дори когато сте загубили всичко останало – близките си, имуществото си, здравето и живота си. Четвърто. Божественият промисъл в ежедневните ни дела. Бог се грижи не само за вечната ви съдба, но и за вашето благополучие и успех в земният живот – Както ясно е казано в Първо Солонци в глава 4, стихове 11 и 12, почтеният живот няма нищо общо с едно болезнено и безцелно съществуване. Бог ви показва своята милост, когато промисля за почтена работа. Той призовава много хора за свои служители, докато са вършили ежедневните си задължения. Амос и Давид са били пастири, когато Бог призовава единият за пророк, а другият за цар. Четем в книгата на пророк Амос, глава 7, стихове 14 и 15, Псалм 78, стихове 70 и 71. Петър и Андрей са рибари, когато Христос ги призовава да станат ловци на човеци. Четем в Евангелието от Матей, глава 4, стихове 18 и 19. Има хора, които се оплакват колко е тежка тяхната работа и колко много се трудят. Ще им отговоря следното. Бог в своята мъдрост е предознал, че за тях това е най-подходящата професия, с която могат да му служат. Ако вашата работа е по-лека и разполагате с повече свободно време, може да се подадете на повече изкушения и да навредите на здравето си. Сенят на работника е сладък, независимо малко ли е ял или много, а пресищането на богатият не го оставя да спи. Четем в Еклисиаст, глава 5, стих 12. Ако търсите духовните истини, ще се наслаждавате на Божието присъствие, дори когато работите, и ще отделяте време за молитва и размишление върху Словото Му. Ако сте християнин, Бог е обещал никога да не ви изостави, както четем в Евреи, глава 13, стих 5. Божественият промисъл ви е предопределил положение в света, което в най-голяма степен благоприятства за вечното щастие на душата ви. Заповядано ни е да се задоволяваме с това, което имаме дори само с насъщният хляб и дрехи. Четем в Първо Тимотей, глава 6, стих 8. Заповедта, дадена на Адам в Бития, глава 3, стих 19, се отнася и за нас. Трябва да вършим всяка работа всеотдайно и с всички сили. Но внимавайте да не загубите връзката с Бога в стремежа си към материално преуспяване, а които лъмтят за обогатяване падат в изкушение. Четем в Първо Тимотей, глава 6, стих 9. Бог е този, който дава сила да придобиете богатство. Четем във Второзаконие, глава 8, стих 18. Не се заемайте с работа, която не можете да представите пред Бога в молитва и да искате Неговата благословия. Четем в Псалм 37, стихове 4 и 5. Задоволявайте се с работата и положението, което Бог е промислил за вас. Божественият промисъл е по-мъдър от вас и е предопределил всичко за блажената съдба на душата ви в вечността. Бъдете уверени в това. Пето. Божественият промисъл в семейният ни живот. Съществува специален божествен промисъл при изборови на съпруг или съпруга и за вашето потомство. Такъв е примерът с Авраам, който търси жена за Исаак. Четем в Битие, глава 24. С Ана, която ражда измолението от Господа Самуил. Четем в първа книга на царете глава 1, стих 20. С Захария и Елисавета, когато Бог ги дарява с техният син Йоан Кръстител. Четем в Лука глава 1, стихове 13 и 14. Бог е промислил да ни даде подходящият партньор, за да имаме успешен и щастлив брак. Забележително е действието на божественият промисъл, когато начинът на живот на единият брачен партньор е свидетелство и средство за спасението на душата на другия. Защото откъде знаеш, жено, дали няма да спасиш мъжа си? Или откъде знаеш, мъжо, дали няма да спасиш жена си? Четем в Първо Коринтини, глава 7, стих 16. Когато и двамата партньори са християни, помислете си как чудно Бог е промислил да ги свърже в осветен брачен завет тук на земята и за вечната надежда на спасението в небето. Много мъже и жени нямат тази привилегия – ако сте получили това ценно благословение, не забравяйте да благодарите на Бога и да го прославяте със своя живот. Господ очаква да му отдавате хвала винаги, когато сте благословени. Не след дълго смъртта ще раздели семейството. Затова живейте така, че в прощалния час да изпитвате удовлетворение. Шесто. Бог е промислил благословение за нашите семейства. Знаете обещанията, които Бог е дал на своят народ – Лъвчетата търпят нужда и глад, но онези, които търсят Господа, няма да бъдат в оскъдност за никое добро. Четем в Псалм 34 стих 10. Даде храна на онези, които се боят от него. Винаги ще помни завета им. Четем в Псалм 111 стих 5. Божиите милости се подновяват всяка сутрин, четем в Плачът на Еремия, глава 3, стих 23. Яков го нарича Бог, който ме е пазил през целият ми живот до този ден. Четем в Битие, глава 48, стих 15. Затова проследете делата на божественият промисъл във вашия живот от деня на раждането ви до сега, за да видите как Бог се е отнасял с вас. Понякога Бог тайно благославя малкото и го умножава в достатъчно количество, за да задоволи нуждите на нашите семейства, такъв е случаят с пророк Илия, за който четем в книга 3 на царете, в глава 17 стихове от 8 до 16. Колко пъти и в не толкова отдалечени времена Бог е промислил за пари или храна за хора в отчаяна нужда. Мъдростта на божественият промисъл се състои в това да посрещне насъщните ни нужди, а не да задоволява всичките ни желания. А моят Бог ще снабди всяка ваша нужда. Четем в Филипяни, глава 4, стих 19. Мъдростта на промисълът се проявява и в начина, по който Бог задоволява потребностите ни. Не получаваме всичко необходимо веднага. Трябва да се молим и да вярваме, за да се разкрие още по-силно Божията доброта, когато Той посреща нуждите ни. Умолявам ви, не забравяйте грижата и благосклонността на промисъла, които сте изпитали толкова пъти в живота си. Не губете опованието си в него и за в бъдеще. Точно това правят децата на Израил в пустинята. Ето, той удари скалата и потекоха води и потоци се изляха, а може ли и хляб да даде или да достави месо за народа си? Четем в Псалм 78 стих 20. Какво неверие и то след като са видяли как мощната Божия ръка ги е спасявала по толкова чудни начини. Затова бъдете благодарни за положението, в което ви е поставил Божественият промисъл. Ако сте в изпитание, молете се на Бога в този труден момент и Той няма да ви забрави. Четем в Исая глава 41 стих 17, както и в Филипяни глава 4 стих 6. Птиците не знаят къде да намерят храна, но Бог се грижи за тях. Четем в Матей, глава 6, стих 26. Помнете, че сте едно с Христос и че Той ви е дал обещания, и тогава ще сте доволни от това, което имате. Седмо. Божественият промисъл ни пази от зло. Божественият промисъл ни пази от яростните атаки на Сатана срещу нашите души. Бог е обещал, че никакво изпитание не ви е постигнало освен това, което може да носи човек. Четем в Първо Коринтини, глава 10, стих 13. В този греховен свят Божият промисъл възпира злото, което може да се излее като потоп върху нашето грешно човешко естество. Когато мъжете от Содом заобикалят къщата на Лот с зли намерения, Бог ги ослепява. Четем в Битие, глава 19, стих 11. Авигея е подбудена точно на време да се срещне с Давид, за да го разобеди да не убива Навал и неговите хора. Четем във първа книга на царете, глава 25, стих 34. Когато благочестивият цар Йосафат решава да влезе в съюз с нечестивият израелски цар Охозия, Бог го възпира, като унищожава корабите, които е построил. Четем във втора книга на летописи, глава 20, стихове от 35 до 37. Помислете внимателно, Вашата зла човешка природа ви тласка към греха и въпреки това божественият промисъл ви пази да не паднете в изкушение. Както казва апостол Павел, а всеки се изкушава, като се завлича и подлъгва от собствената си страст. Четем в посланието на апостол Яков, глава 1, стих 14. Вие сте като перца, духани от вятъра на изкушението. Според думите на псалмопевеца, краката ви почти се отклоняват и без малко да се подхлъзнат стъпките ви. Четем в Псалм 73 стих 2. Колко страшно щеше да бъде, ако Господ не ви е показал милост да ви опази от толкова много съблазни. Наистина, дори не можете да преброите колко пъти Божията ръка ви е избавила милостиво. Затова бъдете благодарни и не мислете, че случайно или поради своето благоразумие и предпазливост сте избегнали греха. Пазете себе си в Божията любов, както четем в Юда, 21 стих, и повече от всичко друго, което пазиш, пази сърцето си. Четем в Притчи, глава 4, стих 23. 8. Божественият промисъл ни пази от болест и опасност. Заобиколени сме от хиляди опасности в този свят. Във 2 Коринтини, глава 11, стихове от 23 до 27, апостол Павел говори колко често е бил в беда и смъртна опасност. Толкова пъти божественият промисъл ни дава сили и живот, въпреки болести и физическа немощ. Окото е малък орган от човешкото тяло, но може да страда от многобройни болести и наранявания. Нашият създател му е дал различни защитни средства, например клепача, за да го предпазват от тях. В Псалм 17 стих 8 Давид казва «Пази ме като зеница на око». Хората, които пътуват по море, са били свидетели на чудните дела на божественият промисъл. Псалмопевецът говори за тях в Псалм 107, стихове от 23 до 30. Моряците, прекарали години в морето, са в опасност и на прага на смъртта всеки миг. Затова трябва да прославят Бога за Неговата благост и чудесата на избавление. Историята ни дава неизброими примери за хора, чието живот е спасен по Божията милост – Сигурен съм, че и повечето от нас могат да разкажат такива случаи на Божия намеса в собственият им живот. Замислете се, колко пъти ви е закрилял божественият промисъл до сега, как е запазил цялото ви тяло невредимо, дори когато сте го използвали за нечестиви цели, преди да повярвате в Господа, вашият Бог. Колко велика е била Неговата милост и дълго търпение към вас. Защо божественият промисъл се грижи толкова за вас? за да използвате телата си, да служите на Бога. Ако вие сте християни, вашите тела също са купени с цената на Христовата жертва. Те са поверени на ангелите да ги пазят и да участват в славата и блаженството на вечния живот. Четем в 1 Коринтени, глава 6, стих 20, както и в Евреи, глава 1, стих 14, и в послания към Филипяните, глава 3, стих 21. И в такъв случай не сме ли задължени да използваме и дори да изтощим и поробим телата си за делото на Бога? 9. Божественият промисъл ни помага в освещението. Писанието казва, че вярващите трябва да бъдат мъртви за греха, а живи за Бога в Христос Исус. Четем в Римляни, глава 6, стих 11. Святят Дух, който обитава в нас, ни изпълва с желание да унищожим силата на греха в нашите тела и ни помага в усилията за това. Всемъдрият Бог е предопределил единодействието на промисъла и духа за постигането на нашето духовно израстване. Апостол Павел дълбоко скърби и се окаива за греховният закон, който е в частите му, според Римляни глава 7 стих 23, и за свое огромно съжаление всеки вярващ се убеждава ежедневно в това. Но духът, който живее във вътрешният ни човек, се съпротивлява на греха в нашето естество, а промисълът подрежда външните обстоятелства, за да ни предпази от съблазните. Четем в Осия глава 2 стих 6 и във второ Коринтини глава 12 стих 7. Бог често допуска да минем през изпитание, като болест или нещо друго, за да видим и усетим силата на греха в нас и да се върнем при него. Псалмопевецът казва, преди да бях наскърбен, аз се заблуждавах, но сега държа Твоето Слово. Четем в Псалм 119, стих 67. Понякога Божиите хора са привързани към тленните, земните блага. В сърцето си Езекия се наслаждава на своите съкровища и след като гордо ги показва на вавилонските пратеници, пророк Исаия му предава Господното Слово, според което всичките му богатства ще бъдат разграбени и отнесени в Вавилон. Четем в Исаия, глава 39. Четем в книгата на пророк Исаия, глава 39. Огодният на Божието сърце цар Давид обича много своят красив, но глупав син Авесалом. Чрез нанедейната и нелепа смърт на Авесалом, Бог показва на Давид колко е грешал. Затова четем във втора книга на царете, в глави от 15 до 19. -та. Грехът, който остава в нашето естество, се проявява в гордостта ни. Когато хората ни ценят и почитат, гордостта в сърцето расте. Затова един благочестив човек е казал: Този, който ме хвали, ме наранява. Нашите нечестиви сърца ни дават надежди за щастие и удовлетворение в суетните блага на света. Ние говорим като Йов: Ще умра в гнездото си и дните ми ще се умножат като пясък. Четем в книга Йов, глава 29, стих 18. Колко бързо тези надежди се оказват иллюзия чрез действието на божественият промисъл и най-богоугодните хора се уповават на материалните благословения, дадени им от Бога, вместо на самият Бог. Така децата на Израил се облягат на жезела на Египет, но той се изчупва и ги наранява. Четем в книгата на пророк Езекил в глава 29, стихове от 6 до 8. Понякога Бог допуска смъртта да отнеме скъп член от семейството ни. Така Той насочва любовта ни от този човек към самият себе си. И за да завърша, моля ви, размислете с благоговение за удивителните начини по които Бог се грижи за нас. Моите разсъждения по тази тема могат да бъдат обобщени от думите на Давид в Псалм 144 стих 3. Господи, какво е човек да обръщаш внимание на Него? Син човешки, да го зачиташ? Когато Соломон размишлява за величието на Бога, казва: Небето и небето на небесата не са достатъчни да го поберат. Четем във втора книга на летописи, глава 2, стих 6. Пророк Исаия заявява, че народите са като капка от ведро. Всички народи са нищо пред Него. Четем в книгата на пророк Исаия, глава 40, стихове 15 и 17. Всеки човек дори в най-доброто си състояние е грешен и недостоен. Животът му е лъх и дните му са като сянка, която преминава пред Бога. По колко чуден начин Великият Бог мисли и се грижи за нас чрез своя божествен промисъл, Той не се нуждае от нас и е блажен сам в своето божествено естество, Той е съвършен и достатъчен сам по себе си и ние не можем да допълним нищо към Неговата личност. Той ни е избрал по свое благоволение и чрез своята благодат и вечна любов да бъдем Негови възлюбени деца. Ако да ви е възкликнал в Псалм 8, стихове 3 и 4, когато гледам Твоите небеса, делото на Твоите пръсти, луната и звездите, които Ти си отредил, си казвам, какво е човекта да го помниш? Колко повече следва ние да кажем, когато мислим за Твоят Син, единственият Син на Твоята любов, чието превъзходно величие и съвършенство надхвърля всичките ни представи, Господи, какво е човек, че Христос е пострадал и умрял на кръста за Него? Нашите милости се подновяват всяка сутрин. Четем в книгата Плаче Еремия глава 3, стих 23. Божественият промисъл е като извор, чрез който се излива Божията доброта в безброй благословения и за земния, и за вечният живот, за личните ни и за обществените ни дела в обикновени и свръхестествени събития. И във всеки миг от живота на вярващите, ангелите се грижат за тях. Четем в Евреи, глава 1, стих 14.